Мой гост тази вечер е Тихомир Безлов, експерт в програма Сигурност на Центъра за изследване на демокрацията. За управлението на кризата ще си говорим. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре здраве. Благодаря ви, че сте тук. Да започнем от там. Първо, трябва ли да има локдаун според вас? Значи, зависи как се развият данните, в смисъл как се развият бройките. Според мен трябваше да има мерки много по-рано. Те бяха отлагани заради политическата ситуация. Класически локдаун, който видяхме примерно пролетта на 2020, есента на 2020, мисля, че е невъзможен вече. Не само заради политическото желание, а заради умората на хората. Тоест... Да, но сега преди да влезна в студиото, гледах във Фейсбук написано с главни букви обръщение на спешните медици към всички останали. Пише: вие, които протестирате срещу мерките, елате да бъдете доброволци, каним ви да ни помогнете. Да, ситуацията е вероятно изключително тежка. Нали, ще видим дали няма да стане някакъв рекорд от до сега това, което се... знаем. И те ги минахме вече всички рекорди. Какво чакаме всъщност? Значи проблема с... Ясно е, че имаме много особена политическа ситуация. Сега по отношение на рекордите трябва малко така относително рационално да оценим, защото той е много висок. Ние вторника направихме почти 7000 случая, при положение, че до сега рекорда беше под 5000 винаги. Проблема е обаче, че има много, че се много се тества. Тези мерки с зеления сертификат и тестването рязко качиха тестването. И ако погледнете, ние имаме по 50 000 теста. Толкова имахме... Преди се правиха средно по 20-22. При третата вълна, есента, ако погледнете, 50 000... Айде, 60 000 се правиха за седмица. Когато само PCR тестовете бяха позволени, приети за официални. И пък и нямаше антигенни тестове тогава, ако си спомняте. Говоря есента за 2020. Сега имаме двойно повече, да кажем, тестове спрямо пролетта на 2020. Това, което имаме, това механизъм за задължително тестване на хората, които не са сертифицирани в определена група, очевидно прави много тестове. Други проблем, каква е колко са ефективни тези тестове, защото вие, ако сте човек, който сте, да кажем, в здравна болница, в някакъв здравна институция, вие очевидно имате, нищо, че не, да кажем, нямате сертификат, вие очевидно сте по-малко рисково да излезете позитивен, нали, от човек, който има симптоми, който отива се тества. Така че там има и това съображение. И сега другото, което се видя, нали, след седмица след като се въведаха тези нови мерки, включително и учениците спряха да учат в най-рисковите области, виждаме, че има някакъв спад. Значи, според мен вчера и днеска данните показват, че има спад. Сега въпросът е колко стръмен ще е. И въпросът, големия въпрос, който очевидно се усеща и, нали, някакси обществото бе до някъде безразлично какво се случва в болниците, в бърза помощ и така нататък. Очевидно е, че имате продължаващ ръст на смъртността и дори знаем от предишните вълни у нас и по света, че обикновено смъртността, тежките случаи идват 2-3 седмици след пика на новите случаи. Така че ние очакването е, че ще продължиме да натоварваме болниците и тежките случаи ще продължат да се увеличават. И мерките трябваше да се вземат много по-рано, казахте в интервю пред БНР. Какво може да се направи сега? Значи едно от нещата, които според мен би трябвало да се направи, то си има своята политическа цена, но според мен си струва, е да се потърси си пълно към страните от Европейския съюз, които са склонни да предложат. Видяхме, Румъния поиска преди 2 седмици. Те поискаха много преди да стигнат 100 случая, смъртни случая на 1 милион. Ние сме, вчера гледах, 120 и няколко, да кажем, и 6 и 7.
Защото ако ние, примерно, успеем да част от тежките пациенти да ги извадят, как твърдят лекарите, от този натиск, който са, те вероятно ще отворите ресурси на здравната система да поеме идващите нови хора. И най-малкото ще осигурете добро лекуване в западната система, която в момента не е натоварена. Значи, примерно това не може да се направи пролета на 2021, есента на 2020, защото просто техните системи бяха натоварени. Макар че това, което направи впечатление, че Германия примерно помогна на Чехия през пролета на 2021. Ние към кой бихме могли да се обърнем според вас? Ами, това да е много такъв политически въпрос. Някакси, вероятно Гърция, вероятно Австрия и Германия. И бихме могли да направим също, което примерно Чехия направи. Те поискаха медици. И имаше военни медици в чешките болници. Казвате, това носи политическа цена. Каква е политическата цена и защо я има? Ами, вие сте в изборна ситуация. Президента се бори за преизбиране. Преди пика на вълната, данните показаха, че той води с много. Нали, зависи от социологическите изследвания, печели на първи или на втори тур, но водначе. Нерязко. Сега не знаем какво точно се случва. Аз лично мисля, че няма да има кой знае какви големи щети, защото той така правителството си едно, той се приема, че е друго. А да седиш и да не правиш нищо, увеличава ли ти рейтинга? Парадоксалното е, че в България ние сме си фенове. Ако погледнете Борисов през пролета, той имаше рекорден брой починали нови случаи. И въпреки това Борисов спечели с голяма преднина спрямо втория. Тоест, той си има един твърд електорат. Сега, как с президента, не е ясно колко му е устойчива периферията и дали може да има наказателен вод. Защото очевидно има хора, които смятат, че е сбъркал, че въвежда зеления сертификат и допълнителните мерки. Обратно, хора, които смятат, че той не е направил достатъчно тогава, когато можеше. И всъщност тук е въпроса какво конкретно може да се направи тук не, и сега. Не е ли ситуацията такава, че да изисква мъжество, независимо от всичко? Да излезеш и да кажеш, хора, ситуацията е такава и такава. Мерките, които предприемаме, са такива и такива. Нямаме друг избор. Точка. Каквото искате, мислете за мен. Да, твърдата позиция вероятно ще донесе подкрепа. При рационалните хора. Това, което е видимо при нашата политическа че ситуация... Че не сме рационални. Че да, очевидно сме ужасно нерационални, защото нали, за мен беше парадоксално как нали, виждаме как целият свят се вакцинира. Значи, като се започна от Китай и се стигна до Съединените щати, нали, имате доброволно вакциниране в Западна Европа, всички, включително Централна Европа. И ти нали, продължаваш да обясняваш. Нали, аз нали, просто вече до такава степен нали, ми се струва безсмислена ситуацията, че даже не обяснявам, когато слушам конспиративни теории. Нали, преди някакси полагах усилия, опитвах се да обяснявам. Нали, гледам, че същото правят и лекари, които разбират проблема с нали, вакцинациите, нали, рисковете, ползите, нали, достатъчно добре. Нали, просто нали, стигнахме до такава ситуация, че ни едно действително мълчинство. Каквото и да обясняваш, на срещната страна ти казва, аз предпочитам да умра от COVID, отколкото от вакцина. Да, и какво отговаряш на това? Ти си до там. Да, за съжаление, достигаме до такива безсмислени противопоставяния. Но ако погледнете реално данните, защото ние в момента някакси добре, казвате, не гледаме данните. Данните не са толкова страшни, защото има огромно количество тестове и това вади на повърхността скритата заболеваемост, която до сега не сме я виждали. Така ли? Не казвам, че данните не са страшни. Данните са си достатъчно проблемни.
Това, което казвам, че има достатъчно аргументи на тези, които не искат да въведат локдаун и политически според мен няма да се случи, да не го правят. Според мен тенденцията се промени. Другото, което казвам, като че ли има данни... Е, премиера Янев вчера изрично каза, правим всичко възможно да не се стигне до локдаун. Да. Проблемът е, че възможните неща можеха да се направят по-рано и тогава действително щеше да е различно. Но имах предвид друго за проблема с данните. Значи ние слушаме едно малцинство, което е изключително, как да го наречем, гласовито. Но то не е толкова голямо, ако погледнете, примерно данни на Евробарометър. Вие всъщност имате, да, имате много голям процент антиваксери, да ги наречем така, активни, които казват, никога няма да си сложа ваксина. Но те не са толкова голям процент. При на България са около 20%, при положение, че средно за Европа около 10%. Така че вие имате едно мнозинство, което би се вакцинирало с различни колебания, но очевидно е мнозинство. Това, което трябва да се направи, е нали, просто да се осигури административно усилие, за да се вакцинират тези хора. Защото първо нали, в развитите страни, САЩ, Европейския съюз, развитите азиатски страни, всички говорят за трета доза в момента, защото се видя, нали, че първото поколение ваксини, очевидно, след някакъв период, там, 4, 6, 8 месеца, позволява пробиви. Хората се заразяват, да, по-тежките случаи са по-малко, но и го има този проблем. И, примерно, един Израел вакцинира 3 милиона и половина за в рамките на 2 месеца. В момента на цяла Западна Европа и Централна, включително страни като Чехия, като Полша, Унгария, вакцинират, слагат трета доза тук. Тази тема практически я няма, това при възрастните хората над 60 години. Това е проблем. Ами децата? Сега в Америка одобряват Pfizer за деца между 5 и 12 години. Да, значи... За съвсем малките. Да, значи... Има тук вече колебанието е значимо в различните страни. Има страни, които безпрекословно следват тази линия и децата да се вакцинират, защото те носят риски за себе си и за другите. Има вече нали, първите одобрения на ваксини в ниските възрасти, но това не ни е проблема в момента при нас. Нашия проблем е, че имаме неясно колко голяма процент от хората, които са преболедували и които смятат, че няма смисъл да се вакцинират. Защо държавата не извади пари директно кешов бонус при вакцинация? Какъв беше то майтап с тия смарт-часовници? Да, значи въпрос е, значи кешът, директният кеш, както показах, примерно в ред страни пробваха. Това не е много ефективен. Според мен, ако погледнем... А по-ефективно е да не е вакциниран и да дадем в пъти повече пари да, през здравната система? Ефективният подход, според мен, и той се видя, нали, включително в опита на България, е административното усилие да се вакцинира. Защото ако погледнете данните, те много са хубави данните, може да си направите изводи. Погледнете данните цялото лято, от началото на юни до септември. През цялото време имате едно много равномерно вакциниране. Значи 10-12 хиляди в делничен ден. Сравнете го с Румъния, Сърбия, с който искате. Значи този бавен темп, но много равномерен, показва следното. Вие това, което сте направили, особено при възрастните, GP-тата, нали, звъни по телефона на съответния си на баба, дядо, човек от списъка и му казва, ала да се вакцинираш. Ще отворя шишенце. И всъщност окажа, че това отваряне на, защото нали, вакцините са по респективно 5-10 там дози, и той си отваря там някаква... И това върви с един много равномерен темп. Значи, ако вие искате да вакцинирате хората, както виждаме в Германия, Дания и така нататък, нали, първо това не трябва да е пасивен подходът. Вие да му звъните и да го кажа, ама ела. Това, което се правеше, беше, нали, вие ти получаваш SMS или обаждане и кажа, еди, кога си елате? Ако не можете, кажете кога. Тоест, този активен натиск, нали, защото човек се колебае. Бе, сега аз... Нали, имам ли заболяване? Като говорите за активен натиск, какво бихте казали за още по-активен натиск? Именно определени
професионални групи и браншове да бъдат задължени да се... Да, аз мисля, че това е разумен подход. Има огромно количество противници на това. Това, което видяхме по света, навсякъде се приложи този подход. Защо нашите политици ги е страх да го приложат? Заради, според мен, заради изборната ситуация. Ние сме в трети избори на практика за в рамките на една година. И заради третите избори в рамките на една година е по-добре да умират по 120, по 200 души на ден? Това е, да, за съжаление, това е проблем на политически избор и разделението на хората. Големия... Ние така може да си правим избори още години наред. Така, това е гаранцията, че ще се споразумеят за правителството. За съжаление, не, точно това е... Ние се оказахме в световен парадокс. Нали? Аз, ваши западни колеги, много харесаха тая метафора, че сме социално-медицински експеримент. Защото, нали, така, те ще видим какво ще стане. Тогава имахме, да кажем, 15% вакцинирани. И политически избори, които ви предстоят. Очевидно, никой не иска да поеме отговорността. Вие просто ще видим какъв процент от популацията ще почине. И ние виждаме, че изпреварихме всички, нали, по отношение на така наречените извънреден брой починали. Т.е. те се изчисляват на, нали, колко би трябвало очаквано да починете, средно гледайки старите трендове. И ние имаме, преди нас беше Перу, например, изпреварихме и същото се случи като брой починали, диагностицирани с коронавирус. Пред нас бяха пролета Чехия, Унгария, Северна Македония, т.е. имаше 5-6 страни от, в Европа, които бяха пред нас. Вече сме първи, нали? Не, всъщност, да, първи сме, защото Румъния имат повече случаи на седмица в момента на 1 милион, но те по принцип имаха по-малка смъртност. Така че ние очевидно имаме едни 40 хиляди починали повече в рамките на COVID. 44 хиляди. Да, може би станаха и повече. Вероятно, нали, може да само да прогнозираме колко ще станат. Сега тук един циничен поглед ще ви каже. Плащаме тамън пенсии. Не, ще спестиме, ще може да дигнем пенсиите на другите. Така че може да чуете дори това. Така че за съжаление, влязахме в такава, в такъв омагьосен кръг. Как се отразява това на икономиката? Можем ли да издържим нов локдаун? Колко дълъг, ако се наложи, значи, да има такъв? Той дори да не е локдаун. В момента, очевидно, всички говорят за срив на оборотите. Значи... основно ресторантьори и заведения. Говорят за 80%. И магазини. И магазини. Имате смисъл спад при магазините и, до 80, и там 80%. Нали? По-скоро за моловете говорят. Но вие ако имате, примерно, такава ситуация, че седите тъмно-червен в Европейския съюз, в Европа, нали, вие сте, как да кажем, почвате да попадате в една особена група. Ние сме вирусно гето, никой няма да дойде тук. Първо и второ, нали, вие започвате да имате проблеми с влизането в другите страни. Купища, нали, регулации, които ви пречат да свободно да се движите. И когато това влияе на всичките ви отрасли. Така че, нали, на времето доктор Кунчев имаше едно такова сравнение, ние станахме идиотите на Европа. За съжаление, нали, ние сме не просто нали, феномене в Европейския съюз, ние започваме да сме световен феномен, защото, нали, Латинска Америка се извакцинира. Нали, Перу има 40% вакцинирани. Румъния, ако погледнете темпото, с което в момента се вакцинира, те бяха, да кажем, с 10% преди нас по вакцини. Примерно те имаха 25, ние 15. Къде сме всъщност? Къде сме на опашката в Европа? Зад Латинска Америка сме, казвате. Къде сме? Преди Африка сме. Преди страни, които нямат вакцини, примерно сме. Примерно не съм гледал последните данни на Украина, Молдова, тези страни, които нямаха вакцини. И за Украина по новините някъде, по някои от телевизиите, чух, че са на 20% някъде. Да, ние в момента сме някъде. Може би 21%. Една идея над Украина. Да. Ние в чест на истината тези мерки доведоха до доста рязък скок на вакцинирането. И примерно, ако преди бяха паднали на около 35 000 на седмица, гледах, че
през последните дни достигнахме някъде от порядъка на 130-140 хиляди на седмица. То е малко ни в клин, ни в ръкав, ама като заговорихме за свободно движение, как оценявате шанса Америка да ни свали визите? Нещо такова беше споменато през тази седмица. Че разглеждат България в пакет с Кипър, Израел и коя беше четвърта? Румъния. И Румъния. И Румъния, разбира се. Да. Ами, това ще е голяма работа, ако стане. Да, значи, според мен е реалистично да се случи, защото тя стара тема. Европейския съюз, знаете, така оказа натиск с намерението си да наложи реципрочни мерки, точно заради Румъния и България, че не са с безвизово пътуване за Съединените щати, което влияе на американската администрация. Добре. Ми ще видим ситуацията как ще се отрази на изборните резултати. Партиите ми се струват длъжници, има тотален дефицит на лидерство. Да, значи, за съжаление, това, което виждаме е, че ще имаме отново фрагментиран парламент. И лично, нали, аз вече някакси съм доста убеден, че ще има правителство. Въпросът е, че това правителство ще е конструирано от няколко партии поне. А ако погледнете различията между дори най-близките партии, да ги наречем, са действително значими. И това означава едно, нали, правителство с проблеми и ограничения. Добре, тук слагаме точката. Благодаря много за анализа, който направихте. И аз благодаря. Пазете се и бъдете здрав.